Здравейте и от мен Ива. Информационният блок на канал 3 продължава със светските новини от деня. На бляскава церемония днес бяха избрани най-стилните българи за 2018 година. Ето кои са носителите на титлата БГ модна икона. Призът БГ модна икона, който се присъжда от Академията за мода, бе връчен за 10-та поредна година. 10 години са и много, и малко. Искаме се да тълкувам, че са много за нашите условия. Чувствам се отлично и се радвам, че вече наистина цяла една декада Академията за мода се умява да открои по нейните критерии най-стилните, най-успешните българи. И мисля, че тя дава някакъв принос, нека другите да го оценят какъв е, за това високата визуална култура и наистина положителните образци за професионализъм, репутация, морал да бъдат показвани, да бъдат представени пред обществото и по някакъв начин да противодействат на фалша, на имитацията и на съмнителната популярност. Най-стилните и успели българи за 2018 година са Жаклин Вагенщайн, Кристина Патрашкова, Юлиана Дончева, Майя Антова, Яна Маринова, Орлин Павлов и омбудсмана Майя Манолова. Оценка за усилията, които полагам да изглеждам добре, защото става дума наистина понякога за огромно старание и много усилия. На някои им се получава естествено, други полагаме повече усилия, но така или иначе това е необходим елемент от моята работа, защото изразява моето отношение и уважение към хората, с които работя и към хората, за които работя. Така че всяка награда е повод за радост и оценка за труд и положени усилия. Докато имах автомобил, задължително имах в багажника едно сако, черно сако, едни елегантни обувки, едни гумени бутуши, ако се наложи да слизам под земята или да съм в някое поле. Но човек трябва да е адекватен на ситуацията. Това според мен е рецептата и за стил, и за адекватност на поведението. Съдържанието е не по-малко важно. Добротата започва от сърцето и от душата, както казва Коко Шанел. И трябва да се грижим първо за тях. А освен това, един красив ум има своето очарование, стил и присъствие, независимо дали туалета е от дизайнер. Естествено благодаря на господин професор Стойков, на Академията. Една награда за красота, за успехи, за стил. Това така ме кара да се чувствам много добре. Имах много силна година. 2018 беше наистина, как да кажа, изпълнена с много професионални и с много лични успехи. Така мога да споделя само професионалните в момента. Започнахме с Скъпи наследници сериала. След това излезе филма Ники Илиев Нокаут. Имах супер успешно турне, което се казва Още малко. Направих първо самостоятелен албум и така надявам се 2019 да бъде още по-успешна и от тази година. Коя е дрехата, в която се чувства най-удобно, Орлин Павлов? В момента се чувствам супер удобно. Основно обичам в крайна сметка да се чувствам добре, защото аз съм много динамичен и непрестанно съм на път. Не мога да нося, как кажа, дълго време дрехи, които ме стягат, да са ми удобни. Даже в момента съм спортно елегантен, с кецове съм. В същото време съм с смокинг, което пък ми дава една свобода. И така, обичам да се чувствам удобно в дрехите си. Те ми дават спокойствие в живота. Тази, честно казано, наистина я възприемам като по-специална, защото аз не крия, че за мен отношението към модата е отношение към естетика, към вкус, към красота, към стил на поведение. И е много хубаво да се стимулират хората да
се отнасят наистина към модата, не просто като към модни дрехи, които трябва да облекат, а да изразяват чрез тях стила и индивидуалността си. Така че, въпреки че в края на годината се раздават много награди и тяхната стойност е девалвирала, тази действително ценя много. Пък и професор Стойков е мой преподавател още от факултета по журналистика. Благодаря, разбира се, и на цялата Академия за мода. Не крия, че съм поласкана от този приз. Радва ме. Това, което вълнува всички любители на киното, е, че 91-та церемония по раздаване на престижните статуетки до година може да се проведе без участието на водещ. Ето и причината. Глежда възможността въобще да се мине без основен водещ. Вместо него на сцената ще бъде поканена голяма група филмови знаменитости, които ще се появяват един след друг. Този вариант бил кръстен групов монолог. Следващата церемония по връчването на Оскарите е предвидена за 24 февруари 2019 година в Лос-Анджелес. Такива бяха новините от света на звездите за днес. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Канал 3.